Player 196 eliminated. Semida. Red, white, green light. Semida. Red light, green light. Semida. Айде втората игра. Трябва и понякога да... А мен няма тук. Ох. О, я мал се ти намира. Ох. И the game is end. Това е края, надяваме се да ви е харесал. Не ли? И пръснете лайк бутона. Това е първи сезон на Squid Game. Ама ще има и продължение. Да. До втори сезон.